Гледаме репетицията на военния парад в Москва на 7 май по случай Деня на победата. Руската военна мощ извади на червения площад и едно от най-новите и модерни оръжия – танк Армата Т-14. И кой от всичките танкове е най-новия и модерен? Онзи, дето е закъсал насред площада. Мислех, че руската военна техника е малко по-надежна от руската само техника. Явно каквито им новите коли, такива им и новите танкове. Не, че старите коли ставаха. Спомняме си как новата Лада не пожела да запали, независимо, че Владимир Путин лично се опита да я подкара. И докато това представяне не беше толкова изненадващо за Лада, на игрите в Сочи петия кръг на олимпийското лого запецна критично. Сделаното си е сделано. Да, ама колите и олимпийския кръг са създадени за хората, а танкът е създаден за руската армия. Неговото предназначение е да не се чупи. Чакай, може да запали. Макар и сдърпане. Товариш, пусти ръчната, бе! Според мен, този танк ще запали само с бутане. Ходи Путин тогава, като си така оптимист. И с бутане няма да запали, затова и оркестърът беше принуден да го заобиколи. И с песен на уста не можаха да го поместят. Но поне измислиха оправдание за този провал. Уважаемые гости, в ходе репетиции мы показали вам, как будет проводиться тренировка по эвакуации техники. Так что остановка танка была запланирована. Естествено! Те руснаците така планираха и комунизмът да ни докара до светло бъдеще. И всички да сме равни, и жените да са общи. Так что остановка танка была запланирована. Дори и да беше планирано, ние пак не видяхме как точно се евакуира военна техника. В крайна сметка, планираната евакуация се състоя директно сред тълпата. И докато този супер танк едва запали, друга руска военна машина на парада в сибирския град Чита едва изгасна. Наложи се да превърнат ракетоносеца в подводница, за да продължи парада. И така вместо Ден Победай, руснаците отбелязаха Ден Повредай. А известната картина Бурлаки на Волге вече спокойно може да изглежда така.